Часът е 3 сутринта. Общо взето исках да ти покажа как записвам канта. Ти ще ме чуеш без аутотюн, обаче аз пея с аутотюна вътре в самата програма, вътре в самото DAW-то. Така че сега ще ти покажа. Ще кринжнеш, аз ще кринжна, но не ми пука, защото знам какво правя. Втори стак. Стак 2. И след като си ги записал на тези две писти, идваш тук в миксер трака и се опитваш да си ги нагодиш. 22, 22. Пускаш. Ляво дясно, веднага. След това смесваш и другите стакове. 1, 2, 3, 4, всичките така. И трябва да звучи нещо. Ангелско въртле. И сега в контекст. Всяка вечер